Хората вървим по път, който не знаем докъде води. Мен ме отведе при програмирането и математиката. Но това не ми доставяше достатъчно удоволствие. Затова продължих да търся своята посока. И така открих видеото. То стана моята цел, моята мисъл, с която си лягам и с която се събуждам. Обожавам да снимам, да монтирам, да озвучавам, да оцветявам и пренасям своята емоция във видеята ми. В кадрите ми искам да уловя всяка емоция и желание. Няма значение дали вали или трябва да прекарам цяла нощ навън, за да създам най-якия таймлапс. С една малка камера съм готов да създам големи чудеса. Обичам да уча нови неща за видеото. Винаги ще намеря време да изгледам някой нов урок в YouTube или да видя най-новото вайрал видео в мрежата. Много е важно да открием посоката, която ни прави щастливи и която следваме надъхани със страст, вдъхновение и емоция. Всеки, който я е открил, може да се каже, че е успял в живота.